В 16 часа на 9 януари на пътя между село Крум и Димитровград полицаи подават сигнал за проверка на лек автомобил с финландска регистрация. При вида на стоп-палката водачът засилва скоростта си и се насочва към единия от служителите на реда. Въпросният автомобил ускори движението си, от дясна лента премина в лява лента, като непосредствено преди да ме удари, аз изскочих отстрани. Полицаите се качват в патрулния си автомобил и започва преследване. След километър залавят престъпника. 37-годишен мъж от Сталево без шофьорска книжка. На место водача беше тестван за наличието на употребата на алкохол и наркотични вещества. Като проверката за алкохола беше отрицателна, теста за наркотичните вещества беше положителен, като отчети наличие на амфетамин и метамфетамин. С дрогирания шофьор са пътували 2 пътници и 7-годишно дете. За втори път ми се случва. През 2017 година отново водач не се подчини на подадения от мен сигнал и се опита да ме блъсне. И малко по-късно бях ударен от автомобила, след като беше ударил и 2 служебни МПС-та. Мъжът е задържан до 24 часа. Той е стар познайник на органите на реда.